Опс! Добро утро! Днеска е сряда. Страхотен ден за летене. Аз съм Тонката, живея в Кипър. Това е втората част от влога, който започнах да правя. Влогът се състои с летене на FPV дронове. Първо да кажа само, че аз не съм нито начинаещ, нито съм напреднал. Повече към начинаещ клона. В неделя направих първата част на FPV влога. Ходих на моят тренировъчен център, тъй като не бях летял от отдавна. Исках да проверя някои настройки, как са стиковете, управлението. Този път ще пробваме нещо ново. Ще отида на едно място, където има изоставена стара черква. Някакъв храм, то не мога да се каже, че е черква, защото тъй като от доста време се знае, че това е от 12 век, остатък от някаква постройка. Убеден съм, че много от вас ще се изкефат. Мястото е страхотно. Открито е, не е закрито. Не е точно бандо, но има врати, стени. Много по-различно от миналия път, когато бяха дръвчета. Шанса на това място да се счупи дрона не е малък. Точно да се чупи е много пресилено казано. Най-вероятно някоя перка, ако е малко по-бързо, може и някоя рамо. Може и моторче, всичко може да стане. За мен лично това място от 1 до 10, може би 5 или 6, не знам точно. Ще го видите, ще се убедите как е, надявам се да ви хареса. И ще се включа след малко, когато съм вече там. Страхотно е, нали? Убиец. Това е мястото, което исках да ви покажа. Старата черква от 12 век. Сами мога да се убедите колко е старинно това място. Пускаме Mavic 3 Classic, да мога да се огледа района. Айде след малко пак. Време е за нас голпет. Наистина едно готино изпълнение. С виста на него, с чери антенка. Шанс от блъсък 50 на 100 в моя случай. Мерси, сега махам камерата и слагам на дрончето. Айде, до след малко.
Еми, спрях, защото нямаше как да се измъкна. Много малко разстоянието там. Нямаше какво да се направи. Има ги и тия моменти, братлета, има ги. По-добре така, отколкото мазен кращ. За сега приключихме с летенето. Време е да се върнем към нормалния начин на живот. С хобито до време, отговорностите за винаги. Няма какво го казвам това, всички си го знаете. Хубаво е човек да разпуска, да се забавлява, да си прекарва приятно, с приятели. Защото аз съм сам днеска, просто така се случи сряда. Всеки е на работа, аз съм почивка. И си викам и чая, хубаво малко да разпусна. Те така. Пак това, те така. Добре, е хубаво без те така. Изчезвам от тука. Връщам се към нормалния начин на живота. Беше яко. Не точно караш, малко преди караша беше една такава историка, че се наложи да изключа дрона, да десарна. Иначе, да, можеш и да мога да справя, много трудно. Точно пред стената. Презими го, така да се каже. Айде! Всичко най-хубаво от мен. Тонката, до следващия епизод. Поздрави пак на Никито, на Веселия, на Flyframes, на Илянчо, на всички, на Данчо и всичките ми приятели от България. Живея в Кипър. Времето е слънчево, живота е гаден, скучен, тъп. Това е. И така. Приятен ден. Чао, чао. Как се прави с GoPro-то?